Нека се представя. Казвам се Владимир Владимиров. Към настоящия момент съм специалист по ADA Software в CutPoint. Като темата на днешния вебинар ще е Altium Designer и MCAT Co-Designer плагина. Като по-специално днес ще разгледаме Enclosure Designer, като преди това естествено ще обясним какво е MCAT Co-Designer, къде ни помага, защо е полезен да се използва между екипите. Но какво мога да кажа, който беше на нашето събитие миналия месец на Electronics PCB Design Conference. Видя част от всъщност функционалността, как на събитието показахме как всъщност една нова платка може да се оформи по кутията. Днес ще демонстрираме всъщност как корпус се изчертава върху вече изградено устройство и се импортира обратно в Altium. Сега, длъжен съм да кажа, че до края на месеца, до 30.06, въжи кампания на Altium с 15% отстъпка за Altium Designer и Altium 365, като повече информация за сегашната отстъпка, кампания, може да намерите на телефоните, които са посочени на този слайд или на Office at CutPoints. Съответно, аз или Ясен ще ви върнем отговор с ценова оферта, специфично вашите нужди. Може да ни намерите във Facebook, на сайта ни. Също може да изпратите оттам заявка, както и може да гледате вебинара в YouTube, когато го качим. Всичките вебинари се записват точно с тази цел, който не е могъл да присъства, да ги види после. Какво ще разгледаме днес? Първо, какво представлява MCAT Co-Designer, какви са неговите възможности, как разширява Altium, съответно допълва и запълва разминаването между Altium като ECAT и MCAT програмите, какви са неговите ползи. Ще направим малка демонстрация на функционалността за Enclosure Design. Ще обясня някои тънкости, които може да срещнат като проблеми един вид при дизайна. И ако има въпроси, ще ги отговорим. Стига да ни посилите. Нека продължаваме. Първо, какво представлява MCAT Co-Designer? MCAT Co-Designer е плагин. Това е функционалност, която идва с Altium 365. Облачна функционалност. Трябва да имаме активен workspace, активен абонамент. Като тя се интегрира с различни MCAT програми, като Creo, Fusion, Inventor и SolidWorks. Като за в момента днешната демонстрация ще направим с Fusion, тъй като CutPoint е дистрибутор на продуктите на Autodesk, също може да закупите от нас. Сега на тази тук с блок схема един вид е показано как всъщност се случва обмена на информация. Обмен на информация е отново базиран на Git. Пушове към сервера, след като влезем в MK да казваме pull и в последствие обратния процес, за да запазим промените в Altium. Сега, какви са функциите, които имаме с различните нива на абонаменти за 365? Съответно при стандарт имаме само Basic MCAT Co-Design, а при Pro и Enterprise вече навлизаме в по-задълбочените и разширени възможности. Като в Basic всъщност какво представлява? Вкарваме платката, можем да вместим някои компоненти, кой къде, но не се вкарват стаите, keep out регионите. Това функционира само за Pro и Enterprise, Advanced Copper Geometry също. Нещо много полезно, Rigid Flex синхронизацията. Това може би Rigid Flex платките в индустрията са едни от най-сложните за производство, чисто поради това, че имаме Flex, който е двуслоен и Rigid Flex, който може да е многослоен по самата платка. Като тази синхронизация ни позволява да видим къде се огъва платката, с какъв радиус, как се сглобява, защото тези разгъви, които иначе се правят ръчно, се моделират с хартия, вече може да се каже, че сме ги прескочили като момент в историята. И точно тази възможност на MCAT Co-Designer, която идва с функционалността, не само, че ни спестява време, но и много усилия.
Също Enclosure Exchange, който ще покажем днеска. Advanced History, това са всичките промени, които правим. Нали, ако сме ремесли някой компонент, писта, съответно полигон, като за да променяме полигони и писти, трябва отново да имаме Pro. Multi-board Assembly синхронизация. Тук какво ще си говорим? Ще покажем как всъщност мултиборд проекти, защото не е тайна, че в по-голяма част от проектите в днешно време са мултиборд, защото когато става въпрос за малки пространства, често може да ни се наложи да правим нещо, което в това малко пространство трябва да покрие по-голям брой нужди. И Harness Design също чрез MCAD, за съжаление не се интегрира с Inventory Fusion, но в Creo може да видим как се изменя геометрията. Може отново имаме бом за кабелите и съответно всъщност откъде минават. Така, каква е ролята на MCAD кодизайнера? Както известно, всеки MCAD има своя формат, дали било F3D, дали PART, дали някой друг формат. Тук, например, ето в Inventor, който отново е продукт на Autodesk, се слага Shield, RF Shield, като отново тази синхронизация с цялата я поема Altium, не се налага ние ръчно да експортваме степ. И аз това ще го покажа в демонстрация как всъщност точно това експортване на степ. Ако искаме да преместим нещо, трябва да го преместим, после да го върнем обратно, да го правим в Altium. Но точно за това темата на днешния вебинар е MCAD кодизайнера, за да видим всъщност къде той ни спестява време и усилия. Синхронизиране на Multi-Board Assembly. Ето всъщност тук е показана една Multi-Board платка, която е в Enclosure, нали, в корпус, който съответно може да се нагласи прозрачността. Имаме Split View. Нали, друго може да го срещате в Fusion като Section Analysis. Като каква отново идеята? Често не правим корпуса по платката, ами дава ни се кутия, вътре трябва да влезне платката. Има го и обратния случай, който ще демонстрираме днес, но в по-голямата част от случаите имаме кутията, в нея трябва да влезе определеното устройство, той има 2, 3 повече платки и ето тук, например, ето този конектор синия, който се вижда на презентацията отново. Нали, доказателство как ако го нямаше това като функционалност, кажем, дори една рейка, един кондензатор, който не е на правилното място, макар и да е малък, той би пречил на устройството да влезе в кутията, което означава нова ревизия, ново производство, ново време, което чакаме и губим. Само защото не сме предвидили къде ще е един кондензатор, един keep-out, който не се е синхронизирал с Fusion или с друг MCAD. Това е нещо, което спестява, нали, пак казвам, време, усилия и пари, в смисъл пари спестени от време и пари спестени от липса на нужда от други прототипи. Rigid Flex платката, ето тук е показана една Rigid Flex платка в Siemens NX. Като какво ни предоставя разширената функционалност, нали, на MCAD CodeDesigner с Enterprise Pro, гъвкави зони с различна дебелина, отделни гъвкави зони, които се препокриват като на изображението ето тук. Нали, какво се има препокриват? Това двойно сгъване, което може да минава през отвори в корпуса между различни стени. Точно това е с тези гъвкави зони, които си имах предвид. Също може да се покаже светопечата, локално огъване, което е ограничено. Точно това, което казах, че се задава това в разрез и радиуса се задава на огъване. Като също, освен че може да се препокриват гъвкавите зони, те могат и да са с различна дебелина, в зависимост от нуждите, нали, на прямо изделието. Като се интегрира, нали, тази функционалност с Creo, с Siemens NX и с SolidWorks. Пак, за съжаление, това липсва в Fusion. Нали, поне
точно тази при покриването на различна дебелина. Нататък, harness дизайнът, за който говорихме, ето го тук в края отново е показан как минава сноп от кабели. Всъщност, откъде се прегъва, кой кабел до къде стига, с какви конектори. Точно това къде помага. От своя страна harness дизайна, който ни позволява вече да ориентираме конекторите така, че да ни служат правилно, който ни позволява да виждаме бома от различните кабели. Дължината, в този бом се съдържа дебелина, цвят, тип, дължина. Съответно, кой кабел докъде стига, как е ориентацията на конектора. Защото не малко за случаите, в които дори с лентови кабели или печатни кабели се случва конектора да е завъртян, да е огледален този, който трябва да бъде и цялото устройство да не може да случи заради един завъртян конектор. Което Harness дизайна от своя страна сам по себе си решава като проблем, но с интеграцията и с MCAT вече можем да видим как от отделните устройства, отделните платки в устройството се интегрира, минава кабелът, как конекторите се включват, за да избегнем такива проблеми, които отново са допълнителни ревизии и допълнителни изгубени пари, които може да бъдат спестени. Така, Enclosure дизайна, за който ще говорим по-подробно, какво предоставя? Бързо и безпроблемно създаване и прехвърляне на корпуси между Altium Designer и MCAT продукт, като пак казвам, днешната демонстрация с Fusion 360. Други предимства, минимизиране на времето на дизайн. Сега пак казвам, ще покажа как преди този MCAT CodeDesigner експортва се най-често степ. Този степ се вкарва в дадената MCAT програмата, конвертира се към нейния формат. В нейния формат се правят нужните промени и после се генерира нов файл, който да се върне в Altium. Което е нещо, бих казал, абсолютно безполезно като труд, който се хвърля предвид наличието на тази функционалност. Като ето точно това, за което ще говорим, прехвърляне на готови корпуси директно в Altium. Да говорим за случая, в който имаме корпус, нямаме устройство, и устройство трябва да се помести в дадения корпус. Ефективната колаборация пък от своя страна, за какво говори точно това експортиране, да кажем, ние сме не one-man company, но в общия случай ние си експортираме файла от Altium, ние си го вкарваме в дадения MCAT, но да кажем, в случая не е такъв, имаме два отделни екипа, ECAT и MCAT. Едните казват дай ми файл, праща се файл обаче може би не е последната ревизия или излиза друга ревизия, тя не може да я видят, ако не се разберат дали с имейл, дали с телефон. Точно този обмен на информация може да се спести, да стане още по-ефективен процеса на разработка. Защото след малко ще покажа, когато се качва в системата нова ревизия на платката, нова ревизия на корпуса, можем да оставим съобщение към дадения механичен или електроинженер да промени или да се съобрази с някакви изисквания. Като отново пак казвам, тези ревизии, които могат да излизат в процеса на разработка, да кажем вече корпуса на чертана, обаче един конектор е преместен малко вляво или малко вдясно, този корпус, ако не бъдат известени, корпуса може вече да е произведен на платката си с старата ревизия. Точно това са този Advanced History, за който говорих малко по-рано. Може да се видят дадените промени и съответствие да се върне към тях, ако решим, че новата ревизия не ни хареса и старата е била по-успешна. Ето тук сравнение между процеса на работа с и без CodeDesigner, ръчното прехвърляне на степ файловете. А тук имаме двупосочна синхронизация между ECAT и MCAT и то в доста насоки. Rigid Flex, Multiboard, Enclosure Design. Несъответствие между платка и корпус, пак казвам, точно това, което се случва най-често. Тук може да го избегнем като проблем, защото реално цялото обновяване се случва с един бутон Push и Pull, като ако отворим, малко ще покажа прозореца на MCAT CodeDesigner плагина,
той ще ни покаже има промени, искаш ли да ги приложиш съответно във файла. Механичните сблъсъци и ограничено пространство, точно това, което казах, разместваме конектора, той вече рано трябва да пресича на друго място стената на корпуса. В тях ще се ръчно направени корекции, точно тези корекции и итерации. Специално Fusion пази версии на файловете, всяка нова версия може да се върнем до предишна, не я да качим. Грешките при многоплатковите изделия, платки тип сандвич, точно там пак казах, един не е добре позициониран компонент, цялото устройство може да ходи на вятъра, точно заради липсата на синхронизация между механични инженери и електроинженер, който всъщност чертава платката. Липса на поддръжка за огъване и развивка, да кажем една Rigid Flex платка експортирана в степ, ние не можем да я огънем, дори да я вкараме в дадения MCAT, дори да пуснем да си разпознае фичерите съответно в файла, той няма да го разпознае, че е Flex, ще го третира като цял монолитен обект. И всичко това се заключава в нещо, всичко това се заключава в неподходящия корпусен дизайн, който може да бъде избегнат отново с помощта на MCAT кодизайнера. Сега, ето тук съм си отворил Fusion, един правилен проект, но преди това ще отида в Altium. Тук съм подготвил един малък проект, едно USB. Така. Тук много важно, проектът е качен в облака. В нашия workspace съответно ние трябва да сме логнати, когато го правим, без активен абонамент и без да сме се логнати, без достъп до интернет. За съжаление не работи MCAT кодизайнера. Не работи на локална основа, задължително, макар и да е на същия компютър, трябва да мине през сервера. Така, сега имаме си платката, отиваме на Panels и търсиме MCAT кодизайнер. Ето го. Така. Всъщност ето как се случва с точно два бутона Push и Pull, съответно това е точно Git системата. Казваме Push to MCAT, коментар, да кажем Demo MCAT Enclosure Design. Съответно Share, Send и когато вече ще се качи проекта в 365, ще ни пита искате ли да оставите съобщение за механичен инженер и да кажем ако си напише в момента имейлът. Тук вече мога да напиша някаква бележка, да кажем дебелина на стената на корпуса 2 мм, примерно. Няма значение, сега няма да го изпращам, но с бутона Share това ще изпрати имейл директно на човека, който искаме. И точно това известяване с всяка нова релиза, то задължително ни пита. Аз тук ще избера да го игнорирам, защото все пак се съмнявам за една операция да объркаме нещо. Ето, 30 тук що качихме платката с коментар Demo MCAT Enclosure Design. Сега, за да ползваме MCAT-а, първо трябва от сайта на Altium да отидем на Resources Support, Downloads. Точно под Altium Designer имаме MCAT кодизайнер. Като съответно тук имаме падащо меню, избираме си кой е нашият продукт, който ползваме вече, избираме си версия, по-добре е последната, би трябвало да е най-стабилна и си изтегляме XE, което е плагин, инсталира се за всеки MCAT различно, но точно да ни помогне, когато си изберем от падащото меню кой е нашият продукт и отидем на Installation and Management, Altium документация ще ни покаже как точно за нашия продукт да инсталираме продукта, как да се логнем и как в последствие да го използваме. Различни съвети и основни операции. Това ще го затворя и ще отида в Fusion, където аз вече съм отворил ето го, кодизайнер панела, всъщност секунда. Къде се намира? Ето как Solid Surface и в края ни е плагин Altium кодизайнер.
Така, отиваме на Altium, цъкаме на панел. Аз ще го минимизирам, но за да го ползваме, по принцип трябва да сме логнати в нашия акаунт. То ще ни пита, нали, искате ли да се логнете. Логваме се. Може да му кажем Open. Съответно тук ще се синхронизира с облака и всичките проекти, които имаме качени, ще може да ги отворим в MCAT продукта ни. Аз вече съм заредил един, но ще покажа как се отваря. CodeDesigner панел, Open. Ето го проект, който качихме. Ето го и коментаря, Demo MCAT Enclosure Design. Казваме OK. Как да го запишем? 2 секунда. MCAT Webinar. Така. Запазваме проекта. Сега се синхронизират този. Не. Сега, понеже съм го импортирал, ще си използва кеша, който е за компонентите. Ето как го изгражда. Всеки компонент е отделен фичър. Платката съответно и всеки компонент е мейтнат за предишния. Пробваме тази версия, защото явно има някакъв проблем с интернета. Така. Ето го изделието. Съответно можем да местим компоненти. Сега това завъртане няма да се отрази дори да го запазим, няма да се отрази по същия начин, като да преориентира позицията в Altium. Но ако стига да компонентът да не е заключен, ние може да го поместим, в този случай ще поместим платката. Сега ще я върна, за да не... Така. Сега, ето тук имам един предварително подготвен корпус, в който просто може да слайднем, да вкараме нашия модел. Това е в формата на Fusion. Сега защо използвам Fusion? Едно, защото сме дистрибутори на Autodesk. Едно, защото това е изключително лек продукт за повечето компютри, тъй като е почти изцяло облачно базиран. Може да се изтеглят файловете, нали, на компютъра, но той гледа да щади общо взето машината. Така, сега, двата проекта, за да ги отворим, ще създам един нов проект, един празен проект. И тук съвсем проста операция, drag and drop. Ето я кутийката, ще си я завърта. Може после пак, но drag and drop на изделието и в последствие на нашия проект от Altium. Като и него ще си го ориентирам така, че да може да влезе безпроблемно. Сега, само секунда да го наместя. Move. Сега, ето един тънък момент, когато казваме Move, трябва не да е Bodies, избираме Components, избираме, нали, проекта от Altium, в случая няма да е 4, но 3, 5 трябва да ни позиционира на правилната позиция. Вдигаме го с, не един, но с 80 центъра, в който сме го поставили при влизането. И сега вече са успоредни. Завъртаме изгледа, Move, ново компонент, избираме целият компонент. Сега може да изберем, може да селектираме всичките отделни части в компонента, но вместо да избираме всичко, избираме компоненти. Тук директно от Project 3 може да го поместим.
Секунда, че не помня кой беше точния размер, за да не си играя. Така. Също ето как изглежда. Вече имаме вкарана платката в корпуса. Като сега. Тук в момента за Fusion, това е просто един проект, един 3D модел, който сме запазили. Ние сме го свалили от съответно от 365, той е запазен преди това и си го третираме като един обикновен проект на Fusion и това съответно са равностойни до момента, в който не отидем на Altium Code Designer панела. Отворим ето го, прозореца и тук има един бутон Recognize Designs. Съответно, ето го, New Changes Detected. Това може да го помним, но вече това знаем, че всъщност това не е просто 3D модел, ами това е платката от Altium. И сега може да изберем компонента, нали, всъщност нашия корпус и Enclosure. Надявам се чувам, защото имам някакъв проблем с интернета. Чуваш се, да, Лор, няма проблем. Добре, вижда ли се всъщност екрана, защото това е другия проблем, който може да възникне. Да, вижда се, да. Действай, продължавай с него. Сложим коментарен Enclosure. Ето тук вече всъщност видяхме, че имаме, нали, Enclosure, видяхме, че имаме запазено. Сега какво ще направя преди да продължим? Добра практика е да запазвам проектите преди синхронизацията. Closure, send features are not supported. Окей. Така, и сега, ако се върнем в Altium Designer, Panels, MCAT Code Designer, ето тук вече се отбелязва Enclosure, казваме Pull from MCAT, Designs are identical, да, не се е запазил корпусът. Нищо, това не е нищо, с което не може да се справим. Все пак има някакъв проблем. Сега наново пак ще импортирам. Всъщност няма смисъл да го импортирам наново. Ето го проекта. Така. Was successfully updated. Ето точно това, когато не го виждаме, значи има проблем. Ето още един тънък момент. Така, сега. Push to MCAT. Enclosure. Send. Иначе този ще мине въпреки грешката, която ми изкара. Така, връщаме с Altium. Така, да, ето вече се е синхронизирало. Free body, change added, apply. Вследствие вече имаме и корпус, който тук влиза в конфликт с DXC поради малкия клиренс, който съм оставил, че докосва конектора.
И затова стана в този неприятен зелен цвят. Но ето как ще се оправи. Точно това е един всъщност работен сценарий, в който конектора докосва там, където не трябва. Така. Move. Компонент. Избираме си компонента Z. Ще го сложим вече не би трябвало да има такъв проблем. Би трябвало да е свободно, да няма точка на допир. Но за всеки случай ще му дадем по-голям клиранс. Така, идеално. И сега тази промяна отново отиваме в Altium CodeDesigner панел. Тук казваме push to cat enclosure clearance. Clearance ще го оставим. Казваме send. Collecting, така, Cloud Design, Push. Ще се върнем в Altium Designer, Panels, MCAT Code Designer. Ето, вече отразена промяната. Pull from MCAT и сега Placement Changed. Точно така. Да, но явно все пак, въпреки усилията някъде все пак се допира с компонентите. Даже съм убеден, че опира в регулатора. И то показва. Ето всъщност как една синхронизация работи добре и в двете среди. Нали. Не само, че тук ако не забележим проблема в Fusion, дори да не го забележим тук, кажем тук съм го смъкнал достатъчно, че отгоре да липсва да не се допира, но ето тук вече сме опряли в корпуса от долната част. В Altium точно този клиранс Altium го вижда, съответно ни казва имаш някакъв проблем, нали, оправи си го. Сега може отново да си играя да го върна, но нали, за целта на демонстрацията прехвърлихме enclosure, видяхме, че работи също, това е DRC-то, което се включва в MCAT Code Designer и отново пак в един истински проект, който може да намери приложение, точно тази проверка би спестила най-малкото време, а като максимум пари, които ще биха отишли за друг прототип. Говорим в случая, в който не е толкова просто изделието, защото да кажем нещо, което трябва да работи под висока температура, където корпуса трябва да е нали, с охладител и с радиатор. И ако има някакви каталти по радиатора, така че да влезнат точно отгоре на платката, това като проблем първо, че ще ни коства излишни пари. Второ, време, което в доста от случаите нямаме време да губим. Primitive is locked. Ето, тук даже може отново да поместим корпуса. Съответно, когато корпуса не допира платката, ето, нямаме проблем. Сега, за да го демонстрираме, ето отново ще си избера модела, ще го отключа като позиция, когато вече влезе в корпуса. Си завъртя изгледа и какъв проблема, конектора потъва. Standoff. Трябва да е плюс, да кажем, 1. Да, цялата идея е, че независимо от къде го правим, ние имаме достъп да редактираме позицията на корпуса, даже ако го изместя така и му кажа panel MCAT push to MCAT,
нали, change the port opening size, send. До тук не се вижда, но ми излезе известие incoming changes from Владимир Владимиров, което е известие от MCAD Codeziner в Fusion. Влизаме в Fusion, панела е отворен, New Changes Detected, и преди да покажа новите промени в History може да видим всъщност всичките операции, които са извършени по проект. Multi-push, който всъщност се става с качването на проекта в Altium и с отварянето му в... Дори да не сме го пушнали преди това, когато отидем и го отворим, по каналния път, не по стандартния път, той си прави автоматичен push, enclosure design, много по enclosure. Тук всъщност каква е промяната, дали всичко е минало. И сега, ако кажем pull from ECAD, ето така. Type, всъщност какво се мести, на къде се мести, changed. Даваме apply. Ето и тук, понеже сме с Pro Element, да имаме Process Callback Changes. Иначе ще се импортира като обикновен 3D модел. Явно обаче не успяхме да го прехвърлим. Но сега какво искам също да покажа. Както казах, пести ни време. От какво ни пести време? Колко може и да го оставим така, но ако нямаме MCAD Codeziner, какво се случва най-често? Отиваме в най-преки път файл Export, отиваме на Step 3D, кажем тук си запазваме Step файла, Skip Free 3D Bodies, Export Single Part, за да намалиме всъщност времето, което ще ни отнеме. Ако не го експортваме като цяла част, пак може да наместим компонентите като отделни части в MCAD, но това, като когато го върнем, няма да се отрази в Altium. Done. Сега, когато отидем в Fusion, отворим проекта. Така. Тук имаме step файл, отваряме step файла. Ето отново имаме платката, обаче вече ако отидем на Altium Codeziner, скоро да преместя лентата. Кажем Recognize Designs, то всъщност няма как да ускаря дизайн, защото това по никакъв начин не е вързано. Как и тук да станат бързо, чисто защото хардуерните възможности го позволяват. Сега, ако кажем, преместим компонента, да кажем, тук искаме да имаме някакъв монтажен отвор. Местим го, ние не може да го върнем в Altium и трябва в Altium всъщност това разстояние, на което трябва да го изместим, ръчно да го отразим, да го преместим в Altium с редакция на самата позиция на компонента, която иначе много лесно бихме извършили с една синхронизация между двете среди. Всъщност това е от към Enclosure Design, функционалността, която ни предоставя. Сега друга една тънкост при вкарването на един модел. Ако да кажем отворим платката като проект, ние вече сме вкарали в Fusion, тази е вкарана през Altium Codeziner панел, отделните компоненти се разпознават от Fusion, защото са вкарани така. В тази платка, ако вкараме в нея в същия файл корпуса,
Зависи, нали, зависи от някакво обстоятелство, но в по-голяма част от случаите, понеже той не е равноправен на този проект, ние няма да можем да го запазим като enclosure, просто защото ще се води един вид child component, не може да ги изравним в същия проект и трябва да са в нов проект. Нали, правим си нов проект, New Design, drag and dropваме си и двете отделно и нямаме никакъв проблем да направим да ползваме тази функционалност. Съответно може да open, който пак казвам, ето как изглежда, когато за първи път отваряме, избираме си проекта. Latest push, тук вече имаме, нали, история, но когато кажем OK, когато отваряме през Open, виждаме, ще се генерира този автоматичен push, който всъщност го показах в историята на проекта. Ето Getting Data for MCAT. Сега всъщност се генерира този първоначален автоматичен push към системата. Няма да го чакам, но горе-долу това е като функционалност. Може да правим cutouts от монтажни отвори, които в последствие задължително ще се отразят в Altium. Но като цяло така работи Enclosure дизайна с Fusion 360 и MCAT CoDesigner. И мисля, че ако има въпроси, дали в презентация, дали от някои от частите, дали искате да направим демонстрация за някоя Rigid Flex платка, защото имаме такива демо проекти, могли да покажем как се сгъва, как минава през отвори. Но ако имате някакви въпроси, сега е момента. Като пак напомням, до края на месеца имаме активна кампания с 15% отстъпка. Също, може, ако не се лъжа, може да използвате и кодовете за стъпка, които сте получили на събитието с баджовете си. Някакви въпроси?